обичи. Ние се движим динамична. Взехме го, имаме го, наше е. Два мозга се свързват. Хипнотик. Виж какво стана, когато тревата взе крила. Виж какво стана, левитирам извън рамката. Не ме чакай, ако вайбът стане твърде дълбок. Не ме чакай там, програмирането спи. Виж какво стана, когато тревата взе крила. Не ме чакай там, където е програмата. Не ме чакай да вържа сигнала с твоя мозък. Това е хипнотично, допътех избягал влак. Ръце горе, нека вайба да те вдигне. И ти там се стила, нека духът ти оживее. Разби танца, ръце горе, избутай го навън. Това е твоето парти, кажи кой го кара. Да, ти го караш. Кой има тревата, когато минава по гърба? Коя е мацката, дето пада ниско на пистата? Пусни го, върни го, гледай движението, изкуството. Докато селекторът вади шот от началото. Кой е това? Кой е тоя? Дръпни шторите, дръж ниско, само чета знаците. Гледам как стаята се движи. Какво е онази издутина наметната на кръста? И какъв съм аз, ако нямам информацията на това място? Кой си ти? Правим ли те да се чувстваш безопасност? Чувстваш ли се хипнотизиран? Слушаш ли ритъма и баса? Виж какво стана, когато тревата взе крила. Виж какво стана, левитирам извън рамката. Не ме чакай, ако вайбът стане твърде дълбок. Не ме чакай там, програмирането спи. Виж какво стана, когато тревата взе крила. Не ме чакай там, където е програмата. Не ме чакай да вържа сигнала с твоя мозък. Това е хипнотично, допътех избягал влак. Кой има ключовете, когато конвоят паркира? Кой е мъжът, дето се движи тихо в мрака? Стъпи към баса, накарай го да отекне в гърдите, докато звукарът пристига и слага всички на изпит. Кой е това? Кой е там? Заключи бипа, какво казват? Провери еглите, провери наблюдението. Гледай кой пие Хенеси. Какво е онзи подблясък, когато леда хване светлината? И какъв съм аз, ако не държа честотата правилно? Когато тук спре, кой има свещи да запали? Който не го схване първи, по-добре да има задна светлина. Виж какво стана, когато тревата взе крила. виж какво стана. Левитирам извън рамката. Не чакай, ако вайбът Стане